Снеговалежи и силен вятър в страната. Проходът Петрохан е затворен за движение. Пътят за Рилския манастир и днес остава забранен за преминаване. Продължават консултациите при президента за изборния процес. Наживо от Дондуков две от срещите на държавния глава с извънпарламентарни партии. Откриха мястото, където най-вероятно е паднал индонезийския самолет. Какво показва разследването до момента? Здравейте, особените новини по света и у нас. Пътят за Рилския манастир остава затворен за неопределен период от време заради укрепване на свлачището от вчера. Заради дъждовното време опасност от падащи скали има по трасето на целия участък. На място по-рано днес беше и заместник министъра на регионалното развитие и благоустройството Николай Нанков. Огледи продължават да правят и геолози. С подробностите сега включваме Йорданка Пакалск. Добър ден! Добър ден! Укрепителната мрежа на пътя за Рилския манастир не е могла да удържи тежеста на огромния къс, който е бил над 30 тона и затова той е паднал на пътното платно. Мрежата може да издържи камъни, които тежат само до 1 тон. Въпреки това, геолозите, които днес продължават все още да правят огледи на мястото, са категорични, че извършените до момента укрепителни дейности в региона са изключително добре направени и именно поради тази причина до момента са се предотвратили много по-големи свлачищни процеси. Скални късове продължават да падат все още по трасето на целия път за Рилския манастир. Заместник министърът на регионалното развитие и благоустройството Николай Нанков каза, че се търси трайно решение за укрепване на пътния участък. Какви са вариантите, които се коментират? Вижте. 6 милиона лева, ми да, колко струва целият проект. Но той не е изпълнен, тук трябва да кажем, нито са разплатени 6 милиона лева към момента. Има още дейности, които трябва да се извършат. В момента обаче обмисляме и последващи действия по отношение на, да го наречем, премостване на пътния участък. Нито имаме съответно предимателно комисия, нито на мярка 15 беше на етап извършена строително-монтажни дейности. Този целият скат над 500 метра виждате над нас, при подобни геодинамични процеси, подобно при увлажняване, едва ли би могъл да бъде така трайно укрепен в рамките на този проект с този тип дейност. Примахвайки скалата, отваряме риск за активиране на свлачищния процес 600 метра от тук нагоре и целият скат да попадне долу в дерето. Преминаването все още обмисляме как да се случи точно и по-точно кой да преминава през участъка и това ще бъдат хората, които трябва да преминат. Това са духовенството и обслужващия персонал на манастира. Ще бъде поставена светофарна уредба с сигналист, който ще командва светофарната уредба, но мислим за момента, че е най-безопасно това да се случва само в светлата част на деня. През нощта пътя ще бъде затворен. Заради влошената метеорологична обстановка, опасност от свлачищни процеси има на територията на цялата страна. Там, където може да се действи превентивно, за няколко средиземноморски циклона в момента преминават над страната, в един обозрим порядък от 50 до 60 литра в Западна България, чакаме нови валежи. Така че са възможни не само по настоящия път, да имаме активиране на тежки свлачищни, сутични геодинамични процеси. Камъните, които паднаха тук в района на пътя за Рилския манастир, са увредили сериозно пътното платно на няколко места, но заместник министъра беше категоричен, че фирмата изпълнител на проекта ще отстрани нередностите и пътя ще бъде отново в добро състояние. Кога туристите отново ще могат да посетят Рилския манастир, за сега никой не може да каже. Благодаря информация на Йорданка Пакалска. Както разбрахте, за сега пътя за Рилския манастир остава затворен и проходът Петрохан е временно затворен.
затворен за движение и в двете посоки. Причината са паднали клони и дървета. Заради обилния снеговалеж изминалите дни, дърветата и клоните натежават и се чупят. За БНТ от Агенция пътна инфраструктура Монтана съобщиха, че това е стандартна процедура и след отстраняването на проблемните места, движението ще бъде отново пуснато. При следващи подобни ситуации има дежурни екипи на АПИ, които работят по критичните места. Във Видин пътищата са мокри, но няма затворени отсечки. Проходимо е при зимни условия. Рано тази сутрин е възстановено движението по пътя Видин-Монтана при отбивката за Срацимирово, където от вчера имаше ограничения. Възстановено е и движението за тежкотоварни автомобили по пътя Видин-Монтана в участъка Дунавци-Ружинци. От пътна полиция отправят апел водачите да карат със съобразена с зимните условия скорост. А какви са прогнозите на синоптиците за следващите дни? Отново ли ще има предупреждения за обилни снеговалежи, ще ни каже Влади Ковачев. Сега здравей! Добър ден! Потвърждават се очакванията за значителни валежи. От началото на валежната обстановка във Враца количествата вече достигнаха 65 литра на квадратен метър. Почти навсякъде в Северна България има снежна покривка. Най-дебела е в момента отново във Враца 15 см. А валежите ще продължат. Предупреждение за усложнена обстановка остава в сила в цялата страна днес. До полунощ в западните части от Северна България се очаква да натрупа дебела снежна покривка до около 30-40 см на места. В останалата част от страната валежите ще бъдат от дъжд. Значителни количества до около 35 литра на квадратен метър се очакват в Югозападна България. Още подробности след минути в прогнозата. Благодаря, Влади. Ще ги очакваме. Ние продължаваме с останалите акценти в емисията. Продължават консултациите на президента Румен Радев и вице-президента Илияна Йотова с извънпарламентарни политически партии. Днес на Дондуков две срещите са с Републиканци за България, с АБВ и с партия МИР. Ирина Цонева е сега на пряката ни линия с подробностите. Добър ден! Добър ден. Първи при държавния глава днес влязоха от Републиканци за България. Румен Радев отново изброи пред тях важните за институцията му теми, по които иска да чуе мнение в рамките на всички консултации. А именно, гарантиране на честни и прозрачни избори, на правото на глас на всеки български гражданин у нас и в чужбина, възможност за гласуване по почтата и видеонаблюдение в реално време на броенето на бюлетините. Цветан Цветанов подчерта, че от партията му са готови за избори на 28 март, но според тях управляващите и законодателят не са готови, най-вече защото все още няма единен здравен протокол. Затова и от Републиканци за България смятат, че средата на април е по-добрата алтернатива за изборен вод. Вижте още. Предстоящите парламентарни избори са много по-различни от всички останали, които са провеждани в демократичния процес на страната ни след 90-та година. Това, което е изключително тревожно и както и вие маркирахте, така също и колегите от извънпарламентарните групи, е, че всъщност нямаме законодателна готовност и подзаконова нормативна уредба, която да регламентира провеждането на изборния процес, който да бъде защитен избирателя и да се гарантират конституционните права, за да упражни правото си на глас. Цветанов е категоричен, че изборният кодекс трябва да бъде отворен, за да се чуят дискусиите, всички мнения за необходимите промени, а не ЦИК да действа сама, приемайки правила. Предложенията на партията му. Онлайн видеонаблюдение на предаването и броенето на бюлетините. Гласуване по почтата от чужбина, защото пандемията пречи на разкриването на достатъчно секции, а Румъния е факт как това може да се случи възможно най-добрия начин. По двама члена на ЦИК и СИК да са от извън парламентарни партии, мобилни секции за карантинираните. Равно право на участие в рамките на едномесечната предизборна кампания в обществените медии БНТ и БНР. Отговор на президента за част от тези предложения вижте. До тук има консенсуси в редица граждански организации, в партии за точно такива законови промени, за които при малко говорихте, законови промени, които да гарантират правото на глас на всички карантинирани и хора в изолация, законови промени, които дадат възможност на нашите сънародници зад граница да гласуват дистанционно. Явно, че електронно гласуване не може да стане с тези избори категорично, но утвърдени методи в други държави по почтата е напълно възможно. Разбира се, при една сериозна мобилизация и на законодателната власт, и на изпълнителната власт.
както и видеонаблюдение в реално време на броене на бюлетините и на попълване на протоколите и накачване на протоколите в обща информационна платформа с цел намаляване на всякакви възможности за манипулация на изборния процес. За равнопоставеното участие на партиите в рамките на обществените медии БНР и БНТ отговори вицепрезидентът Иляна Йотова. Според мен трябва да бъдат направени първо промените в частта от изборния кодекс, която регламентира участието в медиите, а след това се проведат много сериозни консултации между политическите партии заедно с ръководствата на обществените медии на БНР и на Българската национална телевизия. На следващата среща с АБВ, Румен Петков изрази своите притеснения за евентуален купен вод и за това как ще се гарантира здравето на хората. Затова според партията му трябва да се мисли за дата на вота след 15 април, а най-добре през май, вижте още. И може би доброто решение е стартиране на изборния процес на 15 май сутринта в 7, прекратяване временно вечерта в 19, подновяване на изборния процес на другата сутрин в 7, прекратяване, окончателно приключване на изборния процес на обяд в 12, което ще даде възможност в светлата част на деня да приключи работата на секционните, на районните, преди това на общинските избирателни комисии. Следващата среща тук на Дундуков 2 е с партия МИР. Очаквайте още подробности от нас в следващата ни емисия. Благодаря. Ирина Цонева с новините от Дундуков 2, където продължават консултациите на президента за изборния процес. ФБР арестуваха още двама от нападателите срещу Капитолия. Адам Джонсън от Флорида беше заснет да отнася председателската катедра от Камерата на представителите. Джейкъб Антони Чансли от Аризона пременил се с рога, сам се е предал на полицията. Те отговаря за незаконно нахлуване и прояви на насилие в Капитолия. По-рано беше задържан и мъж, сложил крак върху бюрото на председателката Нанси Пелоси. Сред лицата с повдигнати обвинения е и заподозрян, който е имал 11 коктейла мол в колата си, паркирана близо до сградата на Американския конгрес. Задържаният мъж за смъртта на 8-годишно дете в Мездра остава в арест до 72 часа. Той е обвинен за причиняване на смърт по непредпазливост вследствие на неправилно съхранение на огнестрелно оръжие и боеприпаси. Задържаният е бащата на детето, в чийто дом се е разиграла фаталната игра. Трагичният случай е от 8 януари, като първоначално имаше две версии – игра с пиратка или с оръжие е причина за смъртта на 8-годишното момче. Предстои наблюдаващия прокурор да внесе в съда искане за определяне на мярката за неотклонение, задържане под стража. Съдът в Ловеч ще гледа днес мярката за неотклонение на мъжа, ранила жена в новогодишната нощ. От прокуратурата заявиха, че ще поискат постоянна мярка за държане под стража. 46-годишният мъж стреля на връх Нова година с незаконно притежавана преправена малокалибрена пушка от 6-ти етаж на жилищен блок. Единият куршум попада в гръбнака на 42-годишната Теодора Тодорова. До момента стрелецът има две повдигнати обвинения за причинена телесна повреда и за хулиганство. И сега към новините, свързани с разследването на изчезналия индонезийски самолет. Открито е мястото в Яванско море, където вероятно е паднал пътническия Боинг 737 след излитането си от столицата Джакарта, съобщават индонезийските власти. Водолази съобщиха за останки на дълбочина 32 метра. Аварийните екипи са открили черните кутии на самолета, след като по-рано засякоха техните сигнали. Още от Мартин Гицов. Машината с 62 души на борда изчезна от радарите след 4 минути във въздуха на път за Понтианак в провинция Западен Калимантан. В издирването участват 10 кораба и военноморски водолази. Самолетът не е изпратил сигнал за бедствие, но се е снижил рязко с 3000 метра за по-малко от минута, сочат радарните данни. Вече са открити предполагаеми отломки и части от тела. Спасителите в Джакарта са получили информация от рибари, които твърдят, че са чули експлозия. Към момента не можем да кажем дали експлозията е свързана с самолета. Открихме някои отломки, за които подозираме, че са от самолета, но това предстои да бъде потвърдено. На борда е имало 12 души екипаж и 50 пътници, включително 7 деца и 3 бебета. Всички са индонезийци. Машината е на 26 години и е била в добро състояние. Полетът е закъснял с 30 минути поради силен дъжд.
Изчезналият Боинг е различен от модификацията 737 Макс, спряна за цялостна преработка до декември след две фатални катастрофи. Едната от октомври 2018 с 189 загинали също стана край Джакарта и очертаващата се нова трагедия ще повдигне болезнени въпроси към авиоиндустрията в Индонезия. Свличания на земни маси заради проливни дъждове в Западна Индонезия отне живота на 11 души и рани 18. Трагедията се разигра на 150 км югоисточно от столицата Джакарта. Първото свлачище е било последвано от второ по време на спасителните работи. Подобни бедствия са често явления в Индонезия, особено през дъждовния сезон от ноември до март. Ефектът се задълбочава и от изсичането на горите. Второ затваряне от началото на пандемията започва днес в Кипър. До 31 януари затварят фризьорски салони, козметични центрове и големи търговски обекти. Хората могат да излизат от домовете си само два пъти дневно по уважителни причини, като покупка на храни и лекарства и за физически упражнения. Остава в сила вечерен час от 21 до 5 сутринта. Връща се дистанционното обучение в училищата, които досега бяха затворени заради коледно-новогодишната ваканция. Детските градини остават отворени. От началото на пандемията в страната има 140 починали от коронавирус. Напоследък броят на новозаразените често надвишава 300 на ден. А у нас данните показват 394 нови случая на инфектирани при направени 5910 теста за изминалото денонощие. Това означава, че 6,67% от направените проби са положителни. 118 души са вакцинирани вчера и така общият им брой става 13473, показват данните на единия информационен портал. 542 са оздравели, починали са 19 души, в болница са 4190 пациенти. Най-много са новозаразените в София, Бургас и Варна. В момента сме близо до поддържането на плато в броя на новозаразените, но отварянето на училищата и детските градини ще доведе до плавен ръст на случаите, прогнозира математикът Лъчезар Томов в студиото на Денят започва с Георги Любенов. Според него, ако епидемията не се управлява внимателно, има вероятност за трета вълна по-голяма от втората. Имаме спад на средната възраст на новозаразените, имаме скок при децата, което е... След една седмица трябва да бъде скок при заразените. Мен ме притеснява опитът да се управлява епидемията с периодично затваряне и отваряне по един и същ механизъм, както преди. С очакването сега ще е по-добре от преди, а то сега ще бъде по-зле от преди, защото сегашното ниво заразяване 600 случая, 700 и се струва малко, обаче бяхме на 100 случая септември, когато отворихме всичко. Спад в броя на бракоразводните дела отчете районния съд в Пловдив в пандемичната 2020 година. 150 семейства по-малко са решили да сложат официален край на взаимоотношенията си. Има ли връзка това с частичното затваряне заради коронавируса, провери екипът ни в Пловдив. Като повечето обществени сектори и съдебният се оказа белязан от локдауна. Така само в районния съд в Пловдив броят на всички образувани дела е с около 4000 по-малко спрямо 2019 година. Имаше около месец, в който ние не трябваше да образуваме нови дела, пък и по-малко документи идваха при нас. Над 15% са намалели бракоразводните процеси в сравнение с миналата година, сочат справките. Имайте предвид, че всяко едно такова производство ангажира определен ресурс. Когато един от съпрузите остане и без работа, в някаква степен това малко ги стимулира да намерят баланс в отношенията си, отколкото да прибързват към развод. Според психолози, в ситуации на локдаун всеки от нас търси сигурността. Този инстинкт ни кара да отложим във времето решението за развод. Това е психобиологична реакция. Ние се хващаме за нещо и не го пускаме до тогава, докато не намерим нещо друго силно, за което да се хванем. Локдауна на два пъти тотално извади човек от чувството му за сигурност. Тоест ние усетихме, че не можем нищо да предвидим за в бъдеще. Човек в семейството намира сигурност. В същото време спадат при делата за домашно насилие, които обикновено предхождат тези за развод, е незначителен. Факта, че голяма част от хората са били затворени в рамките на два месеца и не са могли много да посещават обществени места, повече си стояли вкъщи, не ги направило по-напрегнати. За сметка на това, след първия локдаун в Пловдив бе отчетен така наречения бейби бум, т.е. родени са много повече деца. Така се разделяме. Още новини четете на сайта на БНТ, както и в мобилното ни приложение. Последвайте ни и в социалните мрежи. От екипа на новините, хубав и спокоен неделен ден!